Благословени да сте вие, будители народни, в чието слово съм израснал, в чието дъх съм дишал. Благословени да сте! Благословено да е словото ви, което ако за миг е изчезнало и са го забравили, да възкръсва и изживява с времето. За вас са писали и ще пишат критици и историци. И аз не искам да изместя писанията им. Искам само да ви благодаря с по 2-3 топли думи за хилядите думи, които съм взел от вас. Не ви вдигам паметници, защото паметници има право да вдига само времето. И само такива, каквито вие издигнете сами и без да знаете това. Нека с тези думи на големия поет Демян Демянов започнем традиционния концерт, посветен на Деня на народните будители и патронен празник на нашето училище. Знаменателното на днешното честване е, че то се провежда на вечерието на 30 годишния юбилей на любимото 144-то будителско училище. То ще бъде първата инициатива, посветена на големия празник. Предстоят дни и месеци, в които творческата енергия на настоящи и бивши възпитаници, учители и общественици ще подготви кулминацията в тържественото отбелязване на 30 годишния възход на едно уникално столично училище. Празник, който почита миналото, но обърнат към бъдещето, защото будители имало и ще има, за да оцелее и пребъде българското. Ще открием празничния концерт с изпълнението на вокална група Штурче, художествен ръководител Ирена Христова, Ден на будителите по текст на Ангелина Жекова и музика на Красимир Милетков и възрожденска песен на Добри Чинтов, Къде си вярната и любов народа.